Доктор Александрова, здравей! Много се радвам, че ще направим още една тема с теб, продължение на тази, която предния петък нашите зрители видяха. Тя беше посветена на промените в женското тяло по време на бременността. А днес с теб ще си поговорим за това какво се случва след нея, защото оказва се, нищо не свършва с момента, в който детето дойде на бял свят. Напротив, промените всичко продължават. Всичко почва с това бебето да дойде на бял свят. Всъщност, да. Да. Кажи ми, моля те, след тези дълги 9 месеца, в които така плода е изчерпал голяма част от витамините и микроелементите, за които говорихме в предишния епизод с теб от женското тяло, до какви дефицити всъщност се стига след самото раждане? Най-често. Да, миналата седмица обсъдихме това, че раждането наистина продължава, т.е. бременността продължава наистина дълъг период от време, което може да доведе до различни дефицити. Това, което може да се наблюдава и след раждането, е дефицит на калций, желязо и на омега-3 мастни киселини, може би най-често срещани дефицити. Калций е важен още по време на бременността за формирането на скелетната структура на плода. Затова е хубаво жената да приема достатъчно количество калций по време на бременност и след това, тъй като е важен и за кърменето, и за обмяната на веществата. Пък желязото, знае се, че то може да се понижи като количество в кръвта на жената след раждане, особено ако раждането е било по-травмиращо, по-продължително, с повече кръвозагуба. Самото отделяне на лохите, това кървене, което също продължава средно около 40 дни, тази кръвозагуба също може да доведе до железен дефицит, така че желязото също е един от елементите, които може да доведе до дефицит след раждането. И хубаво жените да приемат достатъчно количество и от този препарат, особено ако установят изследване, че той наистина е в дефицит след самото раждане. За омега-3 мастни киселините, като преди малко ги споменах, те пък са важни за нормалното функциониране на мозъчната нервната система на бебенцето, както и за нормалното функциониране на зрението на плода след раждане. Затова те могат да преминават през майчината кърма. А се знае, че и дефицит на омега-3 мастни киселини може да доведе и до следродилна депресия при някои пациентки. Това е хубаво. Те също ще се добавят, било то с храна или с добавки. Както и миналия път аз казах, може би най-удачното е да се направят изследвания и да се установи с изследвания какво всъщност липсва, кое е дефицитно, за да може да се набави. Разбира се, може и други неща да са дефицит след едно продължаващо дългораждане с кръвозагуба, както казах. Това е хубаво изследвания. А всъщност искам малко повече да акцентираме именно на това. Защо е важно да се пуснат изследвания, жената да се консултира с своя акушер-гинеколог, а не да започне да пие каквито и да било добавки, които са по съвети, които е прочел в социалните мрежи, или съвети, които нейни приятелки, които са раждали, са и дали, че те са пили и така нататък. Защо е важно всъщност да се посети акушер-гинеколог? Дори да не посети акушер-гинеколог, достатъчно е поне да се консултира какво да си изследва. Защо е важно? Защото не винаги се стига до дефицит. Тоест, дори да е витамин, ако е в повече, той не е безобиден. Разбира се, за всяко нещо важи. Всяко нещо, ако е в повече, може да се отрази по друг начин на друга система, която след време да се разбере, че това е бил проблема. Предозирането или дългата употреба на нещо, което ни им е било нужно. Било то витамин, добавка, фолиева киселина, каквото и да било. Да. Добре, аз искам да се хвана за думата, която ти преди малко каза, проблем. Излизайки от сферата на дефицитите, една от болната теми за почти всяка жена, която е родила, е колко бързо ще свали килограмите, които е надала по време на раждането. Моля те, кажи ни сега, за колко време би следвало в нормалните ситуации да се свалят тези излишни килограми след секциото и след едно нормално раждане? То е строго индивидуално. Зависи, разбира се, от това колко килограми е качила самата жена по време на бременността. Знае се, че е хубаво да се качат между 12 и 15 килограма най-много за една бременност. Като голяма част от тях се свалят още в родилния дом, с самото раждане. Плода е около 3 килограма средно.
плацентата около 500 грама, водите, гърдите също на края на бременността са поне около 1 кг, защото при някои жени се увеличават много сами обем на гръдните жлези. Самата матка тежи 1 кг в края на бременността. Wow. Така че с самото раждане се свалят голяма част от килограмите. Остатък от килограмите би трябвало да се свалят постепенно, без да се правят диети. Тъй като хубаво жените, ако има достатъчно кърма, се кърмят поне 9 месеца или една година. Това са препоръчителното време, което и аз казвам на моите пациенти. Ако няма достатъчно кърма, разбира се, ако искат, могат после след раждането да се подложат на някакви диети, за да свалят килограмите, които са им излишни. Но най-добре е да ги свалят постепенно и бавно, да няма такъв стрес за тялото. Добре, а в крайна сметка, ако резултатите са незадоволителни и това нещо се случва доста така напред във времето, възможно ли е всъщност причината за това да бъде и свързана с дефицит на дадени микроелементи или пък някои хормони да бъдат виновник? Възможно е, разбира се. Аз имам много пациентки, които след раждане отключват автоимунен тироидит, така познатия тироидит на Хашимото, при който те казват, че дори започват да качват повече килограми, отколкото да свалят след раждането, или задържат едно ниво, което не могат да свалят, независимо, че спазват по-сериозни и по-тежки диети. Това също трябва да се изследва, като това обикновено ги насочва или ендокринолог, или акушер-гинеколог, ако споделят с акушер-гинеколога си, че имат такива съмнения, че нещо се случва след раждането и вместо да свалят очакваните килограми, те продължават да качват. Не само автоимунният тироидит, има и други състояния, които могат да се отключат след раждането, които също да доведат до задръжка на килограми. Затова е хубаво, ако наистина жените преценят, че се стараят достатъчно, пък ефект е нулев или почти нулев, да се консултират със специалист, за да разберат има ли наистина нещо тревожно и има ли нещо объркано в другите им изследвания, което да би довело до този нулев резултат. Между 6 месеца и една година може да не върнат на 100% килограмите си преди забременяването, но да кажем да са възстановили по-голяма част от килограмите си, да са останали 1, 2, 3 килограма, които да свалят евентуално през втората година. Разбира се, винаги остават едни между 2 и 5 килограма, които най-трудно се свалят. Но, пак казвам, ако се свалят бавно, постепенно, без някакви драстични диети, а после съответно и по-задълго време ще се задържат да. Тези свалени килограми. Добре, а друг от така честите проблеми, които се наблюдават, са свързани с косопад или буквално нулев растеж на косата и на ногтите след раждането и то в продължение на години. Предполагам, че това също се дължи на някакви дефицити на проблемни звена. Да, дължи се и преди малко, понеже го загаднах, може една от причините също да е автоимунен тироидит. Също да доведе до косопад, но най-честата причина е всъщност хормоналният дисбаланс, който се получава след раждането. Знае се, че естрогените по време на бременност са свързани с повишаване на броя на космените фоликули, и то точно тези, които са в активна фаза, т.е. фаза на растеж, докато след раждането няма вече толкова, заради спад на хормоните, няма вече толкова брой активни фоликули. Затова се наблюдава и косопад, както и самия пролактин, т.е. хормона, който се отделя и е отговорен за лактацията, той също води до косопад. И обикновено жените при първо раждане могат и да нямат такъв ефект на косопад, но при второ със сигурност се появява. И то може да се появи до около 2-3 месеца след раждането и пак е строго индивидуално. Има косопад при почти всички раждащи жени, просто трябва, ако те усетят, че наистина е нещо драстично или пък, че с времето вместо да се подобрява, се влошава, хубаво е да си потърсят специалист, защото може да се окаже, че има и друга причина за този косопад, както казах, автоимунен тироидит или пък някакъв друг кожен проблем, който те трябва да установят. Най-честата причина е това – хормонален дисбаланс, стресови състояния или някакви дефицити, като обикновено, когато се дължи на фона на стрес или хормонален дисбаланс,
по-бързо се възстановява проблема в рамките на няколко месеца след раждането, докато ако се дължи на някакъв сериозен дефицит, било то на витамини или на други добавки, може да отнеме и повече време. Затова също е хубаво да се направят изследвания, да се изследват и хормоните, не само тестостерон, защото много често жените си мислят, че само повишено ниво на тестостерон може да доведе до косопад. Не е задължително. Може други да са причините, затова е хубаво хормоните да се изследват в определен ден на цикъла и да са в комбинация с половите хормони всички, за да може да се интерпретира правилно резултата, а не да се пусне само един единствен хормон. И ако наистина не се установи някакви сериозни нарушения в хормоните, тогава вече да се консултира с специалист точно в тази област, за да потърси дали пък наистина не е ендокринологичен или пък дерматологичен проблема с засиления косопад. Ти малко по-рано загадна темата за следродилната депресия. Може ли да ни обясниш малко по-подробно, има ли зависимост между нея и недостига на хормони или на витамини? Има зависимост. За съжаление, от това, което е по последни данни, че може да засегне между 15 и 20% от родилките, като може да се появи след първо и след второ раждане. Зависи от много фактори, от хормонални, от стресови, от емоционални, психологически фактори. Повечето жени се интересуват и четат по темата, че симптомите са свързани с емоционална лабилност, тревожност, депресивни състояния, недостатъчно количество на съня, също неправилно отношение или как да кажа, може би недостатъчно добре възприемане на новороденото. Един вид възприемат го като чуж човек, вместо нали, да се получи тази майчина връзка, която се получава между новородено и майка. Това е много деликатен момент как да се постъпи в такива случаи. Понякога се налага терапия с антидепресанти, друг път само емоционалната подкрепа или психопрофилактиката помага при такъв тип момичета. Но много важно е да се разбере, няма жена, която да е виновна за това, че е подложена на следродилна депресия след раждането. Може да се случи на всички. Но все пак препоръчваш или не превантивното пиене на омега-3 след раждане, за да се избегне момента с следродилната депресия? Може да се пие, да. Или пък да се ядат храни, които съдържат омега-3 мастни киселини. Ако достатъчно поне един или два пъти седмично хапват риба, сьомга или пък такива достатъчно обогатени с омега-3 мастни киселини продукти, не би трябвало да се стигне до такъв сериозен дефицит, който да отключи следродилна депресия. Много често се наблюдава при жени, които са имали депресивни състояния преди бременността. Даден епизод във времето назад в миналото, така че тези тип жени са по-предразположени към поява на следродилна депресия. До нови срещи, доктор Александрова. До нови срещи.